Здравейте, приятели! Включваме се от акумулаторен център Старт Варна, за да ви покажем едно много важно нещо за вашият акумулатор. Условие, което трябва да се съобразявате с него нещо, ако искате акумулатора да ви работи и да ви служи вярно. Заповядайте да ви покажем за какво става въпрос. Първо да кажем, да упоменем, че хубаво е да се работи с професионални уреди, било то такъв или някакъв друг, на друга марка е известна, но хубаво е да са професионални уредите, за да можете да получите 100% правилна информация. Така, закачаме първо положителната щипка, закачаме и отрицателната щипка. Сами виждате, в момента волтажът на този акумулатор е 12,49. По-нататък в други видеа ще ви обясним при какви условия и как точно производителите калибрират акумулаторите и как по-точно се образуват тези числа на етикетите, но това ще го направим в друго видео. Така, тук за момента казваме важното условие, че вашият акумулатор не трябва да бъде под 12,50. Най-добрият волтаж за всеки един акумулатор е 12,70, 12,80. Ако падне под 12,50, както е този в момента, незабавно включете вашият акумулатор да се зарежда. При 12,50 вие не получавате това, което искате да получите от акумулатора. Сега ви показваме какви параметри показва при 12,48. Даваме му ОК, избираме така, 12 волта, избираме технологията на акумулатора, който в случая е мокър акумулатор, така наречено мокър акумулатор, LED е по тестера, калциев акумулатор. Така, избираме N1, избираме и това, което пише по етикет. Това, което пише по етикет, това въвеждаме и в нашия тестер. 740 пише по етикет, 740 въвеждаме и ние. Даваме му ОК. В случая показва, че вашият акумулатор е добър. Свети в зелено, всичко е нормално. Тук на първи ред виждаме 12,48 волта зареден акумулатор. На втори ред виждаме вътрешното съпротивление 3,70. На трети ред виждаме това, което е по етикет, което сме въвели по етикет 740 ампера. На следващия ред виждаме с какъв ампераж разполагаме при този волтаж. При всеки един волтаж на акумулатора амперите, с които разполагаме, са различни. В случая разполагаме с 670 ампера от общо 740. Това е така, защото нашият акумулатор не е зареден. 86% готовност на самият акумулатор. Сега този акумулатор го включваме да се зарежда. Когато е зареден, ще се включим отново, за да измерим и да ви покажем каква е разликата между 12,50 и 12,80, както ви казваме. Сами ще се убедите в казаното. Благодарим ви. Здравейте, приятели! Включваме се отново от акумулаторен център Старт Варна, за да ви покажем състоянието на акумулатора след заряд. Както ви казахме, този акумулатор има нужда от зареждане. Сега сме го заредили, изключили сме го, престояли определени часове след заряда, защото за реална информация, за реални параметри, акумулаторът трябва да не е току-що изключен от зарядното или да не е току-що изгасен автомобила, за да даде правилна информация. Заповядайте да видите. Включваме отрицателната щипка, включваме и положителната щипка. Сами виждате вече, тук акумулатора е на 12,87. Разлика във волтажа няма кой знае каква, но сега ще видите състоянието на акумулатора как се е променил в положителна. Избираме теста, акумулатор, така, технологията, N1, 740, както вчера казахме, по етикет.
Сами виждате как волтажа се отразява на акумулатора. На пръв поглед нищо особено. 12,50, 12,80, всеки един ще се каже, добре, обаче акумулатора изисква заряд. Сами виждате какво е. Тук вече по етикет е 740 и реално имаме почти 740 налични в акумулатора. Ако ви е харесало видеото, ако ви е била полезна информацията, на нашия сайт 24power.bg или на място в нашия магазин в град Варна, квартал Победа, Тодор Радев Пенев 3, можете да дойдете и да се уверите в качеството и услугата на нашите акумулатори. Благодарим ви, хубав ден!